Здравейте, аз съм Дедстар, с мен Аз е съм Хопър Хопър. и днес ще играем Minecraft Майнкрафт 1.9. 1.9. О, долу има редстоун. Ако Чакай. се чудите как се казва сървъра, казва се Петюкрафт. Има whitelist и се плаща така, че няма да влезете. Никога. Защото сме гадни, мръсни и големи дебили. Точно. Същото, което казва, защото не мога да го повторя. Абсолютно. Да се Виж слушам това. редстоун родите. Виж. И Моля, текстчер, електричество се едно виж, някакво и така. текстчер пака няма да ви дадем, защото сме много, много гадни хора. Да бе. Аз съм Стивето, а пак... Аз съм Алекс Чету, ама направих един текстчер пак и имаме скинове. Защо не сме почнали от самото начало на играта? Добър въпрос. Ами, нека ви обясним тази теория. Виждали сте го 1 милион 756 хиляди 837 пъти и решихме да ви спестим това. Да. Накратко е това. Така ли е, много кратко. Добре, аре да се качвам нагоре. Ама, човек, още нямаме диамант, нямаме дъмакирка. Аз имам... А, да, ти Ама нямаме и фул армори. Чакай, 12. аз още не съм сложил моя. Чакай, аз ще си Между опека другото, айрон. сървъра в момента за първи път го играем като е платен и вали много по-хубаво. Да. Аз копая на... И хоста няма да ви кажем откъде е. Да, много сме мазни. Ени зайци. Не зайци ли? Пакта лисици, ние зайци. Саша, не ми бутай той. Спокойно, редстоун е мой. Така. О, Печки. алелуя, намери хайрон. Ох, Саш, Извинявайте. трябва да се правя крафтинг и клечка за зъби. Аз имам клечки за зъби. И се извинявам хора, че се чува. Много сме гадни, бе. Да, брат. Ние сме от тайките на обществото. О, стигнах до Bedrock, копайки редстоун. Е това, ако не е късмет. Не е късмет. Съвпадение, комфорт. Добре, бе, аре още дъма малко. Съвпадение, maybe. Между No. другото, ето постиженията. Опа. Ето. Не съм селянин още. Между другото, този текстчер пак е много готин. Предпоръчвам да се го изтеглите, обаче няма да ви кажем откъде. Гадайте, драги дами и господа. Ако някой знае, майната му не пиши в коментарите. О, човек, аз играя на 8 членка в момента. Аз имам 1 гигабайт RAM на компа. Той сървър се хоства wholly, в смисъл резка се на час. И ти какво правиш в момента? Копам? Дей си бе, Иво? Копам, бе? На shift. Копаш на shift, така ли? Аз пекам не на shift. Аз имам доста Да, ще отивам да железо, взема my friend. Ирана. Да не се откраднал моето. Не бе, споко. Моето железо. Може да съм подмолен, но не бих откраднал от Иво. Всъщност бих, но не бих. Покажи им мечовете как светят, бе. Да. Вижте колко сме яки. Даже и мечовете не светят. Гледайте. Бляс. Интересно ми е как изглеждат дъма мечовете. Ще разберем. Язде ми обсидиан, бе. Обсидиан. Не ми се занима. Човек, трябва ни портал. Трябва ни портал, да. Прав си. Добре, дай на мене кирката, аз ще го изкопая. Къде си? Къде си е? Аз ще се изкопая, бе. Помниш ли, когато за първи път видя торч в този текстчер? Да, тук и огъня се вижда как гори. Това е направо епично. Той говорише на торча, все едно не е виждал торч от 1000 години. Не, наистина торчовете се светят епик. Епик, my friend. Извинявайте, че трябва да гледате това. Но все някой трябва да копа обсидиан. Не се прави на много обжален.
Ти не Озма се прави хопо. на Сашито. Какво за мене? Добре, Гош. Иво, аз ще тръгвам нагоре. Ама Саша, ти включил ли си мобовете? Включени са, да. Не си личи. Чакай малко, я да видя на какъв. What? Чакай малко, я сега ще го променя. Не са включени. Ще трябва да се ресне сървъра. Да, бе, знам. Мале. Какво стана? Намерих лапи с лазури. Уху. Така. Spawn monsters. Откъде дойде тази стрела, бе, хора? What the fuck? Ега, че сървъра си имаме. Тук слагам торчове, падат Тук стрели. е difficulty easy. Аз ще го пусна на hard. Ще го пускаш ти. Изи го стей. Печо Крафт, кой ви казах? Кажи като са ресни. Ми... Ресна са. Лесно съм. Готов е. Аре бе. Опа, нефто е, бе. Букук. What the fuck, брат? Как може да объркаш Петю Крафт с някой друг крафт? Ами Петю Крафт и Петю Крафт. Между другото, ако сървъра ни не се плащаше, щяхте да видите реклама откъде се хоства, но ние сме дебили и си плащаме сървъра. Защо това да е Първо, дебилство? аз го платих, защото разбрах, че може и с телефон. Не само с личната ви карта. И съм лагнал. Това никак не е добре за Хопър да лагне. Ух! Даже и лефна. Браво, Хопър е. Аз? Да, ти. Джойнал съм и съм лефнал. Бих казал само лефтване, ама. Що го наричаш джойнване и лефтване? Не бе, защото в момента ми е лагнал скрина. В смисъл, лаг. Аз се скачвам нагоре и намерих някакво място, де ще ме изядат пържоли. И ще те изядат пържоли, мале брат, за доктор си. Брат, пържолите са опасни. Може да се страхуваш от холестерола. Не говори за Явор в клип. Явор холестерола. Има едно момче от нашия клас Явор холестерола. Де ти дебел? Саша, какво викаше Явор, бе? Когато аз му казах... разказвах по-английски за някаква къща и за някакъв хотел се заговори и Явор вика: иска да има душ кабина и аз не можеш да се събереш в нея пустък. Мале, Явор, ако гледаш това клипче, не ми пука. Иво, ти знаеш ли ти вече може да се скролва през целия крафтинг? Мале, аз се забравих айрона. Ето това е да си ноп. Това да си нуп кливъра. Ноп кливър. Не, ноп кливър не е толкова зле. Или не знам. Отдавна не съм му гледал стримовете. Аз за реклама конфърмът. Сега е момента да споменем... Сега е момента да преведем клипа ли? Не, момента да споменем... Точно! Това е да си мазен. Нали? Ето, даже мазния ви казва да сте мазни. Това сървър дори няма ролбек. Човек, това е удивително. Нали? Не може да се ролбекваме. Не като на да пакта добрите вълци. Не, те първо на пингвини ли бяха? Първо не знам за кой ме говориш. Второ... Не, за на пакта хоста. Те нали ги хостваха едни животни. Да. Ама кой им беше лагавия хост на пакта? Дец Пресли се скара с хоста. Не, това е първия хост. Той беше добър. Я знам, бе. Аз не се интересувах от това.
Аз се интересувах от игрейки. Червения отбор е тъп. И аз съм на това мнение. Червените комунисти... А, фак! Кобе? Не, фак! Не, умрях. Айтемите трябва да са в тебе. Да бе, знам. Съфокейците на лоу, това как се превежда? А? Това как се превежда? Без задушен в стената. Cheat confirmed. Ама аз копах нагоре и гравел падна върху мене. Ух, брат, задушил си се в стената. Колко Аз FPS нямах имаш лопата. като сме навънка? А? Колко FPS имаш като сме навънка? 32. Тук има един вилидж. 32 FPS. Да знаете, в началото го грабихме. Да, така че да. Вътре имаше обсидиан, което беше добре. Може Има да си обсидиан, направим що не ми енчант. каза? Как мислиш, че направих енчантинга, бе? Ама ти събра ли за портал? 7. What the... Не, аз устои мога да направя само с кофе. Обаче ще ме трябва лава. Много лава. Добре, ти има... на къде тръгна? Дай да се съберем. Върни се в вилиджа. Окей. Айде към вилиджа ще вървим. Чакай, аз искам само да се опека пържолите. Да вървим към вилиджа и може да пуснеш пауза и да отидем някъде и да почнем да си строим къщичката. Не бе, аз не мога да се обработвам клиповете, не помниш ли? Бяла спретната... Ама имаш пауза. Бяла Да, ама не спретната мога да ги каштурка. съединя, бе. С две липи отпред. Не мога да ги съединя. Човек, Клиповете. да паузираш клип не означава, че го спираш. Нищо. Ох, what the fuck, бе. Ето един професионален нуб. Иво, виж ма. Виж ма, бе. Къде си? О, пикаш. Двата меча. Тук са моите паржолки. Пекат се за Спокойно. нова година. Аз пък имам... печени. Аз отивам да разгледам на вилиджерите трейдовете. Окей. Искам някой лайбрериан с мендинг. Човек, той си дава гащи. Ето лайбрериан. Дава флейм. Ти си добър, бешата. Убий го. Не бе, няма да го убивам. Между другото, вижте как се мърда тревата. Да, има вградени шейдери на този текстур пак. Вижте, всичко се мърда, освен водата. То е тъпто на този текстур пак. Водата. Ами човек, трябва ти Optifine, за да става. Иначе на версиите с Optifine пака работи без проблем. Се мърда водата. Да, А между другото, тая трева много ма кефи. може... Той дърветата са мърдат, не знам дали си видял. Да бе. Той Не е- дърветата. Той пак е доста... Не дърветата, а листата. И на всичкото отгоре ти смутва FPS, в смисъл, аз имам 1 гигабайт RAM, играя 8 чънка на 1.9 без Optifine, в смисъл смятайте. Макар че ни е доста добър хоста, така че Да. Но имаме само още един час. Този клип ще го направя много дълъг. човек, защо ще ползваш цялото време? Ще правиш паузи? Рекламни. Рекламни паузи. Ще рекламираме хостинга си. Неизвестен маймунка.bg, неизвестна .87.56. Къде са ми торчовете, бе? Последното не е от рекламата. Чувам зомбита. Време е за изнасилване. Садомазо в дупката. Ох. Елате, зомбита, чувам ви. Не ви чувам, ама съм глух. Ох, чувам ви, бе. Дали тавана ми свети? Дали тавана ти свети? Това Вау. питах. Саши, Да. да ти кажа на тебе не само тавана ти свети. О, добре, омръзна ми, ела да тръгваме.
Чакай малко, събирам тук един айрон намерих. Къде бе? В една дупка. Как къде? И стъклата са яки, между другото. Има конектнати стъкла. Има сапорт на конектнати стъкла, ама в версиите с Optifin. Добре, чакай да изляза от тая дупка. Какъв то заклещения мангал така е? Ти ли го заклещи? Да, не го пипай, има много хубав енчант Flame. Не съм гейвер, спокойно. Мога да поспоря, ама щом казвам. Не го пипай. О, сточно. Служена табелка. Не го пипай. Добре, човек, аз имам идея как да си направим началната къща. Този е буклук. Така Иска да че убивам крави. Яш. човек, къде да си... Ето да влича почна- на спауна. Ето, идвай. Между другото, тая трева тебе Не, човек, кефлита. спаун чънковете ни постоянно са заредени. Така че къщата не трябва да е на спауна, ще ни лаги много. Кефлита тая трева. Тая дупка ли? Това грасблок. Той зелено кефлита. Да. И мене тъй. Човек, между тия горички има едни такива... Едни пространства, които са доста удобни. А и може да изчистим някои дървета. Омага, виж високата трева как са клати. Това е много яко. Къде си? О, човек и цветята се мърдат. Я? Застани без да мърдаш до някой цвет. Не. Мърдат бе. Червените, жълтите Да, не. червените. Ами човек, то не може да искаме всичко. Давай, аз съм зад тебе. Изчакай да плюскам. Изплюсках се. Ти да не ядеше торче. Не, просто... Гризеше го. Не, брат. Не го ядеше, гризеше. Хопът, който гризе торчове към форм. Добре, какво ще кажеш, като минеме този сламп и да си правим къща? Сега да намерим хубаво място. Даже ще спим. Ще става нещо. Аз легло направя. Да, направил съм си. Дай да го Аз имам легло, ти се оправи. Или ще трябва да спим в слампа ли? Чакай. Добре. Чакай малко. Аре, слагай да сме геове. Чакай да сме един до друг. Мръдни са малко. Бързиш ми да си поставя. Не. Я изчакай. Служи си леглото. Изчакай, не дей още. Искам, дай ми леглото. Искам да го сложа по един начин. Да си душим краката. Аре, идвай да си душим краката. Не, чакай малко. Чакай. Изчакай ме. Не ми чупи крафтинг тейбъла. Ой, крафтинга в ръката ти изглежда яко. Да. Виждал ли си крафтинг в ръката ми? Да. Значи, чакай, мръдни са сега. Давай, аре. Да си душим краката. Изчакай бе. Пълен ми е инвентара. Значи още по-хубаво да си душим краката. Добре. Не. Ох, мис. Не торч бе, махни са торч мазен. Тик в ръката. И да сложиш тиква. Между другото, якото на 1.9 е, че можеш да сложиш торчове абсолютно на... торчове. Как се казваха тя? Кол-трапове. Кол-трапове навсякъде. Буквално. Можеш да си направиш направи двоетажно. Да, ама... Дай го. Дай ги. Ето и леглото ми. Точно си работи. Аре. Сатурейшъна ми. Ой, махай се, пържолка. Кое да фърля? Кожа, не ми трябваше. Види, то си върви, ще чака. Моята печка свети. What the fuck? What? Как се бъгва, брат? Човека, как да го сложим? Изчакай. Сетих се, бе. Ти се сетвай, така да ти се сети, аз тук ще събирам точно. Май се сетих.
Ама сбърках малко. Чакай се. Опа. Добре, дай да спим просто. Чакай, не. Ще го направим Знам как в да го базата. направя, бе, гашник. Добре, не трябваше да чувате това. Ох, сложих си 10 тикви върху тиквата. Чакай са. И сега сложи леглото. Аз съм отгоре. Чакай. Не бе, мръдни се оттам. Пробвай да го закачиш тук. Чакай. Ай, не така, бе. Абе, махни се, бе. Так. Чупи кабелстона. Те не изглежда така. Яко. Чакай. Значи, махаме това. Чупим това. Так. Чуват ли се от другия компютър, дето има сделка или не? Не. Добре. Почти не. О, The Genius! Слагай го, Иво. Чакай. Не, те няко. Много сме добри, бе. Уху! Ние сме добри, много сме добри. Охо! Ама едното легло е мое. Аз ще се направя такова в моята база. Летящо легло. Обаче дай всеки да се спри начало на къща като за начало. О, скелет. Вали го уби, аз тук ще си изчисти инвентара. Крипър. Окей. Крипериони? Бум. Ох, да се махаме его. Той викаше бум, бич. Между другото, в момента зареждаме нови ченкове, така че сървъра може да е тук е на компютъра. Мале, слайм! Намерил си слайм. Иво, убий го. Изчезна! Баба се. Скелета с енчантнат лък, помощ. Тъпай са до мен. Това правиш винаги. Имаш един огромен слайм, деца беше спалнал на едно дърво, бе, къде изчезна? Damage индикатор crosshair. Мале, брат, като застанеш на... Айде, избрах си място за къща. Къде, бе? На едно място. Аз не мога да се телепортвам, бе. Само да го избера по-конкретно. Сега ще яма телепортни до тебе. Да те телепортирам до мен, нали? Да. Тук ще е моето място. О, ес, аз си намерих място. Сега всеки си спри на отделна база. Мале, намерих си едно много яко място. Това го кръсти Петю Крафт оцеляването. Да, Петю Крафт оцеляването. Точно. Не би говоря ти като цяло така да кръстиш оцеляването. Аз съм Колю на хълма. Защо ще си Колю на хълма, бе, Иво? Печо на хълма ли да съм, бе, Иво? Добре, не бъди Печо на хълма. Добре, аз тук се разполагам. Правиш, дядо. Брат на мен ми заби, като тръгнах да си. Мама, не знам къде е нокторазачката, като тръгнах да си променям чънковете. Мале, брат! О, той е много яко е! Мале, той е много яко е! О, той е много яко! Кое е много яко, бе, Иво? Мале! Сега ще ти покажа. Чакай, кажи ми когато не ти е забил. Че не ме е забил в момента. Добре, виждаш ли в ръката ми как капи? О, колко яко. Нали? Колко is this? Мале, този текстър пак. Можете само да съжалявате, че го нямате. Да.
Мале колко сме мазни. Сега ще бъда големия на хълма. Ти ще бъдеш големия ли? На хълма. Не забравя хълм. Мене ма кефи и той място тук. Даже отдолу мога да се направя като честрум. Що спря да говориш, ряда? О, Така. Леглото ще си го оставя за сега, ей тука. И в инвентара ще си взема мале, слагам си всичките това, неща. това, Слагам това. една печка да се пече. Къде ми е храната? Ето. Кол ми трябва. Как изглежда този хълм? Искам да имам представа. Ох, че тъп хълм, брат. Най-хубавото е, че вече си го избрал и не може да е мой. Нищо. Абе, брат, на мене ми свърши храната. Yes. Тук долу виждам прасета. О, и аз виждам едно прасе. За мене. Ох, ей! Нямам saturation, бе! Абе, Дебил виждам едно съм, прасе, бе. Храната. Казах ти, че Малено. виждам прасе. Мене ма нахокаха. Казах ти, че виждам прасе. Не казах, че кое е прасето. Не каза каква порода е. Не казах кое е прасето. Ти си целия във файра, брат. И дори да съм целият във армор, това не означава, че трябва да ме трепеш. Бързо, пети са. Накрая идвам и ти го взимам. Ти посмей да ми го вземеш. Ох, мое. Не барай. Бам! Тук ще сложа 3 цветенца. Тук слагаме една парджолка да се пече. Ще пардя на базата. Ще ме пардиш на вазата ли? На вазата. Така, тук 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 блокчета. 1, 2, 3, 4. Ох, ще умра. От. Saturation? Saturation. Добър saturation. Така, много добър saturation, много добър. Така. Нека си крафтна малко стълбички. Ти място ма кефи. Так. О, много съм добър. Мале, той ми спаси живота. Щях да се хвърля от 4 блокчета скала. Това ми спаси живота. После ще го черпя със сок. Да, Елинко. Ти пак ли правиш бели верено? Мам. Тя да не каза малко. Каза мама. Ама Чух малко. Илко, не ми се вярва мама да прави белите. Папа. Какво за... Яденето какво общо има? Ята де, пак. Ох, защо си оставям водата в тази дупка? Това прозвуча много грешно. Усетих се. Защо се оставям водата в тази дупка?
Къде ще ни бъде чикан кулкър? Ама ти ще го строиш този. Да бе. Аз не знам как се строи. И Не, не, няма мисля, да че гледам има. от клипа на знака. И да, знам какво ще кажеш. Садна са... Мале, стълбите в този билд няма да са достатъчно Брат, прости. защо ние сме на един гъс от спауна? Ами, не е зле да сме близо до спауна. Тук при мене. На един гъс разстояние. Фибанк. Моята банка. Моя. А не трябва да стане така тук. Фибанк. Моят гъс. Моята банка. Ти да не каза Фибанк, моя спрос. Моя спрус ще свърши, ако продължа да билдвам толкова разярено. И това дърво ще свърши работа. Не, брат, няма да свърши работа. Що му Чули ме, казваш? бе, няма да свърши работа. И защо потроших всичко, като трябваше да счупя само едно? О, Коп. нищо. Какво съм казал? Каза ми, о, И Се- виджърче, какво казват. госпожата ми какво казва ли? Ами, О, двойка нещастник. Саше, Да. помниш ли... Не, аз май ти не съм ти го разказал. Да, не съм ти го разказал. Един път с Добре. Сичо се прибираме. Нали помниш като получих четворка по английски? Днеска ли? Да, сетих се, да. Да. И се прибираме с Сичо. И той ми... Аз му викам, ей, Ичо, госпожата, нали ми казаха, че имам 4,5, така не, почти петица. Имам, ама не е петица. Да. И викам на Ичо, сигурно госпожата нали петицата е чукала на вратата и госпожата е отворила фраснала по носа и се е търколила надолу. Ама не госпожата. Човек, дай да спим. Айде, лягай. Легна ли? Не. Айде, Къде ми е лягай, бе. леглото? Нямам легло. Оф. Ти ми взе леглото. О, да, наистина съм ти взел легло. Сега ще го донеса. Слагай. Доставка по домовете, дръж. Нега, че тъпото е. Какво според теб означава доставка до домовете? Лягай. Не означава лягай. Не ми пука, лягай. Лог. О, Той ме запали! Мангал, Зом- майка ти, грозна, Те- грозна! Той ще му приби, бе, защо не мога да ударя тъпото зомби, бе? Защото What the тук fuck? PvP-то е на друг режим, брат. А? Не си свикнал с PvP-то на 1.9. Не, свикнал съм. Само, че не мога да ударя тъпото зомби. И защо под мангалите ми е тук дървото? Саше, Да. защо под мангалите ми е тук дървото? Мале, и виж той. Кое? Дръж. Дръж и виж какво има отгоре. Ох, мухи. Дръж си го обратно. Как го измамих? Така се измамва, хора. Така се измамва, хора. Ето това е български език. Ах, точно. Чуливо ще се наакам. Накай се, бе, мен кома бърка. О, ябълка, епълка. Епълка. Ама щом не е голденка, е тъпа. Епълка, бе. Искаш ли да я направя годенка? Аз имам достатъчно голд. Ясти.
щеш да бъде яко да можеш да правиш най-различни ябълки. Спрус ябълки, дарк оак ябълки. А дебилни ябълки. За теб са. О, тук ама някой мангал ми е стъпкал тревата. Саше, защо си идва, бе? Чакай малко да ти върна жеста. Дай. Дай ми го, бе. Дай го, бе. Абе, дай го, бе. Нати го. Не оцелих дупката, фак. Това е на Иво личния кош за боклук. Абе, аз нямам храна, бе, момче. Искаш ли една пържолка? Моля те. Ако искаш, ще лазя в краката ти. Лази, лази. Ако ми донесеш такова Чакай, да чакай, Иво, застани на това блокче. Ела към мене. Ще ти духам. Моля те, моля. Добре, бе. Ще ти дам, ако ми донесеш дърво за пода. Да го довърша. Ами, по-добре да си намеря прасе и да го изпека. О, спрус ес. Казах прасе, не спрус. Ти си спрус. В твоята собственост намерих прасе. Трябва ли да платя, че го убих? Ще го отмисля утре, сега не ми се мисли. Между другото, сега е 10:15. Окей, на сървъра му остава към час. Що? Не знам от колко време снимаш. Я знам. То пише. Не ми се гледа. Между другото, аз сега не игра както играя сутрин. Да, ама сутринта няма да е платен. Прав си. Да. Ох. Това е... Не бе! Млъкни! Снимаме. Спокойно е, махна го. Това беше Чичо Ичо. Той е много лош Чичо. Това е един съученик, на който много му отива приставката Чичо. Иначе е Ичо. Ама то също му казва Ичо. И Чичо ли? Добре. Ох, къде ми е дървото? Ето го. Дали му се е бъгнал? Дано. Да знаете, няма да ми бъдат подредени така мебелите. Ти, с мебели? Омага. А Саше? Да. Не трябваше ли на месец да се плаща? На месец е 50 лева, брат. А не, 25 лева е месец. Човек, обмисляш като вилиджър. Не знам. Добре, сложете в коментарите. Не. Знам, че ще кажете. Не. Добре, летящо легло. Саше? Да. Ех, че нямам сант. Що? Щях да ти кажа, аре, лягай да спиш. И Да, да те бе. задуша. О, виж колко добре изглежда моята незавършена къща отпред. Я. От ей тук, от моята гледна точка. Я. Не искаш да знаеш на какво ми изглежда. Много е хубава, бе. Кажи ти е хубава. Виж, И не това... ме би, че нямам повече пържоли. Не бе, виж, това и ето това. На какво ти изглежда? На много хубава къща. Започва с Х, има У в средата и завършва на И.
Хамали. Ето хора, по-прост човек не съм виждал. Ето. Казвам му, започва с Х. Чакай да не ти мяза на нещо, започващо с К, по средата има У и завършва на Р. Точно. Кондуктор. Не. Ей. Добре, бе, брат. Наистина е добре. Че какво не харесваш на моята къщичка? Моята е по-хубава от твоята. Между другото, къде си? Чупя си брадвата. Опа. Да, хора, така се прави първия пранк в сървъра. Обърни се. Така имам стак. Първия пранк, казах ви. So funny, my friend. Първия пранк. Не ми е готова къщата и вече я пранкваш. Това е дебилизъм. О, Ичо ме е псувал по скайпа. Кой? Ичо. Що бе, какво ти пише? И лопатата ми се щупи. Какво ти пише, Ичо, бе? Какво ти пише, Ичо? Псува, ма как, какво ми пише? Не мога да го кажа, снимаш. Орела БГ ли е? Не Кой бе, писал? Ичо казах, Ичо. И как те е псувал? С думи. Добре, хайде по нашия начин. Какво е било в средата? Не знам за кой начин говориш. За кондуктора, бе. Така. Сега нека премахнем този дърт. Също линк за канала ми в описанието. В описанието на... Описатието. Описанието А ти на снимаш ли, бе? Не снимам. Значи ще хакнеш канала ми и сега Може ще да ми си върви. сложиш линк. Може да ми върви добре, ама... Между другото, макей в къщичката ти. Изглежда като недовършен. Тя е недовършена, човек каза. Да няма да живея на една стена. Труден въпрос. Не знам как да отговоря. Какво искаш да чуеш? Иво, какво ще кажеш да свършваш вече с клипа? Добре, хора. Чакай да се съберем. Опа. Да се съберем ли? Не бе, човек, да сме на едно място, като свършва клипа. Добре. Добре, хора, това сваляй беше армора. всичко. Апа, изчакайте. Аба. Добре, хора, това беше всичко. Не беше много съществено, но пак става. Чакай. Само да пробвам да жонглирам. Дърти меч, евала. Не. Изчакай. Добре, хора, това е всичко.